Внимание! Ако гледаш това, вероятно вече е твърде късно. Нещо се разпространява. Не го виждаш, не го усещаш веднага, но то вече променя ДНК-то на обществото ни. Наричат го неконтролируема мутация. И най-страшното е, че няма ваксина, няма лек. Първите симптоми са странни. Започваш да губиш способността си да мразиш. Егото ти, онова, което си градил с години, за да се защитаваш, просто започва да се разпада. Ставаш нелогичен. Спираш да мислиш за собствения си интерес. Вчера видях един заразен. Някой го обиди, а той му се усмихна. Мутацията беше засегнала сърцето му толкова дълбоко, че той вече не можеше да отвърне на удара. Този вирус пренаписва всичко. Кара те да даваш, когато нямаш. Кара те да обичаш тези, които не го заслужават. Променя начина, по който дишаш. Сякаш изведнъж си открил въздух, за който другите въобще не подозират. И най-лошото, предава се само с един поглед. С една дума. С един акт на безкористност. Всички го наричат опасност. Светът се страхува от това, защото не може да го контролира. Но истината е, че този вирус има име. И той не идва от лаборатория. Той дойде преди 2000 години чрез един мъж, който реши, че смъртта е твърде малка цена за нашия живот. Тази зараза е любовта на нашия Господ Исус Христос. Тя не те убива. Тя убива всичко фалшиво в теб, за да те остави най-накрая жив. Тя е единствената пандемия, от която света има отчаяна нужда. И знаеш ли какво? Аз вече съм носител. И точно в този момент заразих и теб. Не се бори. Това е най-красивото нещо, което някога ще ти се случи.